Скъпи приятели, надявам се, че мобилното телефон няма да ви притеснява със силата на звука. Надявам се, че ремонта на улицата също не ни притеснява. Даже по-добре, защото и тихо не минават коли. Исках да попитам така внимателно, тъй като лятото е време за ремонти. Свършихте ли си ремонтите вкъщи? Или можете да довършваме, да оправяме? А да, бурканите ги затворихте, сигурно, от умножахте, компоти, но ремонтите са важни. Ремонтите в сърцата, в душата, в мислите ни също са важни и едно от значенията и така, ефектите на това днешно служение, вярвам, че ще бъде Святия Дух да ни посочи местата, където имаме нужда да ремонтираме. И да даде сила и благодат да му позволим той да го направи. Темата за нас е много важна тази сутрин, както е важен и гостът, който ще ни говори Божието Слово, професор Доктор Дечко Силен. Отворените врати в Евангелието от Йоан 10 глава, нашия Господ казва: Аз съм вратата на кошарата. Аз съм вратата на овцете. Аз съм вратата. Ако някой влиза, влезе при мене, ще бъде спасен и ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Това е най-важният аспект от това, което символизира вратата. Но Господ Исус чука на вратата на нашето сърце и тази сутрин Той го прави. Нека да се изправим заедно и да търсим Божието благословение и ръководство. Просим Ти да благодарим Ти за това, че ни разкриваш себе си чрез природата, но тъй като това не е достатъчно, за да разберем всичко това, което си извършил и вършиш в нашия живот, това си изпратил своя Син Господ Исус Христос, нашия Спасител, чието име влизаме в Твоето присъствие. Вратата на кошарата. Благодарим Ти за спасението, за кръста. Благодарим Ти за всичките възможности, които даваш в нашия живот, да сме близо до Тебе, да можем да израстваме в познаване на Тебе и да Ти служим по най-добрият начин. Молим Те, благослови всеки. С вяра, упование, надежда и дай ни тази свобода в Твоя дух, да можем да Ти се поклоним в дух истина. Всичко това в името на Исус се молим. Амин. Ти, Боже, за нас, всесилен наш Царю, носим Ти жертва на глава. Нека да бъдат три песни, които ще изпеем по славите нашия Господ. Thank you.
Носим ти жертва на хвала. Нека принасяме на Бога непрестанно хвалебна жертва. Плод от устни, които изповядват Неговото име.
това е което върши Божието Слово, чрез делото на свята и друго в нас. Нека да се справим да чуем Словото, което е до църквата в Филаделфия, Откровение 3 глава, от 7 до 13 стихове. До ангела на Филаделфийската църква пиши, това казва святият, истинският, у когото е Давидовият ключ, който отваря и никой няма да затваря. И затваря и никой няма да отваря. Знае твоите дела. Ето поставих пред те отворени врати, които никой не може да затвори. Понеже като имаш само малко сила, пак си опазвал моето слово и не си се отрекал от името ми. Ето давам ти някои от онези, които са от синагогата на Сатана, които наричат себе си юдеи, а не са, но лъжат. Ето ще ги накарам да дойдат и да се поклонят пред краката ти и да познаят, че аз те възлюбих. Понеже си опазвал моята заповед да търпиш, и аз ще опазя те под времето на изпитанието, което ще дойде върху целия свят да изпита онези, които живеят по земята. Ето и да скоро. Дръж здраво това, което имаш, за да не ти отнеме никой венеца. Който победи, ще го направя стълб в храма на моя Бог, откъдето няма вече да излезе вън. И ще напиша на него името на моя Бог и името на града на моя Бог, новия Иерусалим, който слиза от небето от моя Бог. Ще напиша и моето ново име. Който има ухо, нека слуша какво говори Духът към църквата. Амин. Господи, благодарим ти за свежите напътствия, които четем от Твоето Слово всеки път, когато отваряме с надеждата, с вярата, с очакването ти да ни говориш. То наистина върши своята роля в нашия живот. И тази сутрин ни те молим да отвориш сърцата ни, да ни помогнеш да се абстрахираме от неща, които са от света, които ни пречат, които ни тревожат, да оставим всичко в Твоите ръце. Всяка раница на греха, която носим на гърба си, всеки това, всяко съмнение, моля те, отмени го от нас. Благодарим ти за това, че на кръста ти взе на себе си всеки такъв товар, всеки грях, всяка неправда, осъзнавайки цената, с която сме изкупени, осъзнавайки капките кръв, които се проляха за нашето спасение. И Господи, тази сутрин не можем да намерим думи на благодарност за всичко, което имаме в Тебе, всичко, което си направил за нас, всичко, което си. И когато на един по-късен етап постепенно навлизане в дълбочините на Твоята същност, познавайки повече и повече Тебе, Господи, ние желаем да се смириме, желаем да се отречем от себе си, да отречем неща, които сме издигали на пиедестал, а не са от Тебе. Желаем да премахнем петна от грехите на праведността, която Ти даваш. И ние не можем сами, знаем, че се борим трудно с навици, привички. И затова искаме Твоята намеса в нашия живот. Затова искаме Твоето очистване, Твоето благословение. И когато Ти ни го дадеш, тогава да стъпва радост в нашите сърца. Една свобода е най-лекота, която очакваме да изпитаме тази сутрин. Очакваме, когато правим тези колени, те да бъдат удълбените на сърцата ни. Господи, молим те, увещавай ни с псални химни и духовни песни, но и с Твоето Слово.
което причудено през практическите опитности да доведе до плодове в нашия живот, до не само до съзнаване, но да вземане на решение, да те следваме по-близо, да живеем по-уверено за Тебе, да бъдем по-добри Твои свидетели. Където си ни пратил, където работим, където живеем, молим Те за децата, които започват училище следващата седмица. И ги подготвиш за новите неща, които имат да научат. Да ги подготвиш за новите предизвикателства. За контакта с този свят. Молим Те за младежите, да ги пазиш, да ги напътстваш, да им даваш ориентирите, които са необходими, да следват вярната посока, както пяхме тази песен. Молим Те за всички, които са болни тази сутрин, не можаха да дойдат и знаеш поименно. За Давид, за Старос, за брат Тошко, за всички. Молим Те, Твоето да косваме да бъде в тяхния живот, в техните тела. Святи души, молим Те да ни изпълваш с тази енергия и с този план, който е необходим, за да извършим Твоята воля. Сега се молим заедно с думите, които си научил да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се сияе името Твое, да дойде царството Твое, да бъде воля Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и ни прости дълговете наши, както и ние прощаваме наши длъжници. Устата ми и размишленията на сърцето ми да бъдат угодни пред Тебе, Господи, канара моя и избавител мой. Амин. Поздравявам ви всички в името на нашия Спасител и Господ Исус Христос, в чието име сме събрани, в Негово присъствие, за това чудесно общение в този Божий дом. За мен е голяма привилегия и радост да бъда за първи път тук, в този дом, в присъствието на Исуса, във ваше присъствие и още повече присъствието на брати и сестри, с които аз вече повече от 30 години работя заедно, с които съм започнал заедно това служение и на които и сега изказвам благодарност на милото семейство, тогава с което започнахме това служение, и особено на брат Христо Количев, с който се познаваме много-много години и с когото сме работили заедно на Господната нива. И когато човек е за първи път на някое място, той не започва с голямо богословие, с дълги проповеди, ами следва стратегията на светия апостол Павел, който когато отиваше да служи било в Коринт, било в Атина, било в Филипи, било в Солун, той не започваше с голямо богословие, а винаги се представяше и даваше едно кратко свидетелство за това, което Бог
е сторил чрез Него за разпространението на Словото. Той винаги казваше кой е, какво върши и как Господ го е призовал. Когато бях на път от Йерусалим за Дамаск, пък видях една светлина, пък чух глас, който ми казваше: Савле, Савле, що ме гониш? И така нататък, и така нататък, навсякъде. Дори и пред царя Агрипа, когато беше на разпит при него, той също му каза. И тъй като съм за първи път при вас, аз искам да кажа първо няколко думи за мен, кой съм и какво Бог върши чрез мен и чрез моя дом, за да мога да прославя Бог чрез това нещо, защото когато човек говори от свое име, той прославя себе си. А когато каже какво Бог е сторил чрез него, тогава Бог е в центъра на това, което той говори. Преди много години аз съм завършил Софийската духовна семинария, т.е. имам православно духовно образование преди 60 години близо. След това завърших медицина и съм работил 36 години в системата на Българска академия на науките в областта на електронната микроскопия и патохистологичната диагностика. От десетина години, па и повече, съм пенсионер и преминах изцяло на Господната нива, където с Божия помощ и по Негова милост и досега работя с голяма радост и благодарност. Естествено, със завършването ми на Софийската духовна семинария, аз станах един изключително ревностен, дори бих казал фанатизиран, религиозен човек. Та си викам, и апостол Павел можеше да ми завижда на моя фанатизъм в това отношение. Защото си мислех, че с моята религия, с моето богословие, с добрите дела, с всичко, което се спазваше в областта на религията, аз ще заслужа вечния си живот. Всъщност това е крайната цел на всеки един християнин. Тоест, трябва да направя това, да направя това, да направя това, да извърша това, за да отида един ден при Бог. Но вътре в себе си имаше едно малко червиче, което ме изяждаше непрекъснато и ми казваше: абе, това, което вършиш, не е достатъчно. Айде още, айде и това, айде и това. И така имах едно вътрешно неспокойствие, че не върша достатъчно, за да заслужа Царството Божие. И това продължаваше повече от 40 години при мене. Докато един ден бях за дълго време в чужбина, ме срещна една възрастна жена в този град, в който бях, без да я познавам, никога не съм я виждал, срещна ме и ми постави един въпрос, ей така на улицата. Каза ми: млади човече, тогава бях значително по-млад от сега, обичате ли Исус Христос? Много интересно. Един непознат човек, на непознато място, на не най-доброто място, ме пита дали обичам Исус Христос. Аз погледнах наляво, погледнах надясно, тъй като в страната, в която бях,
беше западна страна, бяхме наблюдавани и казах да. Тя няма какво друго да направи, освен на следващия ден, неделя беше, да ме покани в нейната църква. Това беше една евангелска църква. И аз, заклетият, фанатизиран, религиозен, православен християнин, за първи път влезох в протестантска църква, тъй като за нас тогава беше грях да се общува с друговерци и всички те бяха заблудени и секти. В този ден, 18 юли 82 година, проповедник в църквата беше един мисионер от Канада. И този човек застана на амвона и каза: брати и сестри, днес ще ви кажа как със сигурност можете да отидете в Царството Небесно. Без да ме е питал, че този въпрос мен ме тормози толкова години, и той приведе случая с беседата на Христос с Никодим. Практически Никодим беше отишъл при него да го попита как се отива в Царството Небесно. И Христос му каза: Никодиме, интерпретирам със свои думи този текст от Йоан 3 глава. Никодиме, с твоята религия, с твоето богословие, с твоите добри дела, с твоя фанатизъм, ти не само, че не можеш да отидеш в Царството Небесно, а няма и да го видиш изобщо. С тебе трябва да стане нещо друго. Ти трябва да се новородиш. Ти трябва да се родиш отново. И накрая на проповедта този мисионер каза: който от вас, брати и сестри, желае да преживее тази опитност, да премине от религията към вярата, да излезе напред. Това е общо прият принцип в евангелските църкви, поне на Запад. Аз тук не знам дали е така. В църквата имаше некъде около 300 души германци. Аз бех единственият, който излезе напред. И това беше денят на моя преход от религията към вярата. От делата към Божията благодат и Божията милост. Това беше денят на моето новорождение. След това мисионерът каза: брате, заповядай на амвона да кажеш няколко думи. Разбира се, аз не бех свикнал да говоря, както сега, тъй като в православната църква аз съм цивилен, аз не бях духовник. Нямах право да проповядвам като такъв. Но излезах на амвона и си казах моята първа проповед, която се състоеше само от едно изречение. И това изречение беше: Господи Исусе, кажи ми какво да сторя аз сега за Тебе. Амин. И си седнах. Медицината има един закон. Закон за обмяна на веществата, сигурно сте чули, но този закон може да се изрази и с по-прости думи. Това е законът за взимане и даване. Това е обмяна на веществата. И тъй като аз в този момент на обращение, на покаяние, на новорождение, аз приех, взех даром от Бога вечният живот, за мене беше дълг да попитам Христос: а какво да сторя аз сега за Тебе? И го попитах. И за първи път дълбоко в сърцето си, брати и сестри, усетих тихият, бащински, нежен, любовилен глас на Бога, който ми каза: върни се в България.
интересен отговор. Нито има нещо религиозно, нито нещо библейско, нито нещо мисионерско. Върни се в България. Това е чисто туристическа история. Аз чух, усетих този отговор и не го разбрах. След две седмици дойде при мене вторият по ранг човек от големият световен германски фармацевтичен концерн, гигант Байерн, Леверкузен, Кьолн. Когато аз познавах и ми каза: дечко, ние в концерна решихме да те назначим като изпълнителен директор, отговарящ за източния блок за разпространение на нашите лекарства там. И ми каза заплатата, каза ми мястото. Невероятно съблазън. И ми каза: какво ще кажеш? И аз му казах: Райнер, дай да си помисля. Той като си помислиш, какво е това? Той си отиде. Отново попитах Бога: Господи, какво да сторя? Дойде същият отговор: върни се в България. Аз капитулирах. Обадих се на концерна, казах: отказвам предложението, търсете си друг. Неговият кратък коментар беше: абе, ти си луд, бе. Светски погледнато беше прав човек. Викам: луд, не луд, това е. Довърших си научните изследвания, които бе започнал, събрах си багажа, взех Ориент експреса Мюнхен Истанбул и викам: прибирам се в България. И когато дойдох в България, още на границата, знаете ли, които беха първите, които ме посрещнаха? Аз си мислех, че ще ме посрещнат с рози, килими и военна музика. Голема работа беше станала с мене. Първите, които ме посрещнаха, беха Държавна сигурност. От тогава, 83-та година, пролетта, до края на 89-та година, ние знаеме какво значи гонение, разпити, обиски, съд, глоби, преследвания и така нататък. Всеки може да си мисли за мен каквото иска, но това е действителността, която аз с моето семейство преминахме с голяма благодарност за милостта Божия. Но две думи и за моето семейство. Съпругата ми беше лекарка в продължение на повече от 30 години и вече от 10-15 години заряза доктор лъка и стана баба, която си гледа внучетата. Бог ни дари двама сина, големият е лекар тук в София, 29-та поликлиника, и има две деца. И моята жена инвестира поне 6 месеца от годината и се грижи за тези дечица. Малкият ни син е заболекар и живее от 25 години в Америка. Там завърши гимназия, заболекарство, ожени се, създаде си дом и Бог ни дари три внучета там. И моята жена инвестира останалите 6 месеца от годината в Америка. Даже и сега е там. Така че 6 месеца тук за внучетата, две внучета имаме, 6 месеца в Америка за трите внучета и останалото време от годината тя е с мен. Горкия. Абе, не е много горкият, защото има и високосни години. Един ден, един ден, кой ти го дава? Все пак е нещо. Ние имаме прекрасно семейство и благодаря на Бога, че всички в нашето семейство са с Бога. Всички, с изключение на най-малкото внуче, което е 5 години, са приели водно кръщение. И всеки според дарбите, които Бог му е дал,
върши Божието дело там, където Бог го е поставил. Било в България, било в Америка, било в Малайзия. В момента нашия голем син е в Малайзия. На мисионерско служение. Тъй. Но за мен още не ми беше ясно, защо Бог ми каза, върни се в България. Дойдоха промените 89-та година и аз наскоро след промените имах възможност за няколко години да работя като доброволен сътрудник в Министерството на образованието. Тук, София. И една сутрин заместник министъра на образованието, с когото бяхме приятели, дойде в моя офис и ми каза: Дечко, ние сме готови от Министерството на образованието да разпространяваме детски библии, християнски етики и нови завети в българските държавни училища. Но пари нямаме да ги отпечатиме. Аз знам за твоите контакти. Ти можеш ли да направиш нещо в това отношение? Аз му казах: Чавдаре, това, което ми каза, е много хубаво нещо. Ама така, както ми го каза, така утре мога го забравиш. Я ми го дай това, което ми каза, написано черно на бяло. Е така, на хартия. Па тогава ще видим какво аз мога да направя. Брати и сестри, християните понекога са бая наивни хора и се ловят на първата въдица, която им е хвърлена. Бог ни е дал силово вещество, което от време на време трябва да го пускаме в действие. На другия ден той ми донесе официално разрешение от министъра на образованието, подписано, подпечатано с държавния печат, че можем да разпространяваме детски библии, християнски етики и нови завети в българските държавни училища. Тогава аз отидох в офиса си и си казах най-кратката молитва. Казах: Господи, аз извърших моето дело. Сега ти върши твоето дело. Амин. Аз пари също нямах. Но аз имах нещо, което беше по-ценно от парите. Добрите контакти по цял свят. И тогава информирах приятели тук и там, в Европа, в Америка и на други места. Казах: мили приятели, България, училищата в България, университетите са отворени за Словото Божие. Нито думичка повече. Аз съм повече от 35 години в мисионерско служение. Никога през тези години аз не съм просил пари. За мен това е обидно за Бога. Да вършиш Неговото дело, а да просиш пари от хората. Па проси от Бога. Па остави Той да си се разправя с тази работа. Това е елементарната логика. Щото днес християнството е пълно с църкви, които какво ли не правят, само и само да намерят спонсори. И тъй, първото издание на детската Библия дойде няколко месеца след това, отпечатано в Япония на български, моята първа Библия, малката червенка Библия. 90 000 екземпляра с кораб, дарение на Министерството. И до днес не знам кой е финансирал това дело. Аз няколко месеца след това имах възможност да присъствам в Америка заедно с съпругата ми на президентската молитвена закуска във Вашингтон с Клинтон. И питах и тук, и там, и по-натам, и не можах да разбера. Бог. Чрез кого? Чрез някого. Един ден ще разбера, когато отида горе. След това започнахме отпечатването на детските библии, християнската етика, Новия завет, тук, в България.
Аз ги нося просто да ви покажа. Мисля, че сте ги виждали. Ето ги. Червенката, моята първа библия на български и английски, и по-голямата, за по-големите деца, на български език. А освен това, и християнската етика, и Новия Завет. Ето ги. От тези четирите. От 92-а година до сега сме отпечатали 4 милиона. Тези 4 милиона влезоха в българската държавна образователна система. Полека-лека за да ми става ясно защо Бог ме върна в България. Върни се в България. По този начин с тези книги ние достигнахме не само дечицата. Нашата цел беше преди всичко чрез децата да достигнем техните родители, които са израснали в атеизъм и безбожие. Защото детенцето, когато вземе детската библия в училището и си тръгне, то още от портата вика: мамо, гледай какво ми подариха в училище. И майката: какво бе, чедо? Епа те това, мамо, детска библия. И майката: ще не, ще вземе, то я прочете. И по този начин беха достигнати две генерации в нашата страна. Родители и деца, и вече толкова години. В момента печатиме 60 000 са под печат и за тази нова учебна година те ще влезат в българските училища. Едно от първите училища, на които подарихме тогава, тук, 44-то училище до вас. Няма да забравя, директорка беше тогава една жена. Тъй. И така. Достигнахме голяма част от нашия народ, но си поставих въпроса: Господи, а какво става с нашите политици? Лекари, кметове, бизнесмени, тия хора имат също нужда от спасение. И тогава си направих един експеримент. Купих от Българско библейско дружество, в което аз отдавна съм в ръководството, ето тази Библия, издание православно на Светия Синод, на Българската православна църква. За мен е най-хубавото издание и за мен най-добрия превод на български на Светата Библия. Аз знам отношението на някои протестантски християни към това издание, но това си отделен въпрос. Купих 1000 библии и ги подарих на Министерския съвет. Това беше първото правителство на ГЕРБ. И си викам: дай да видя какво ще стане сега. Тъй като имах контакти, пък и до сега имам с управляващи, вие ще видите след това на снимки. Проработи ли това? Да. Кое? Работи ли? Да. Ако не работиш, ще ви приказвам тогава така да раз... Както и да е. Много интересно. Аз до сега навсякъде, цяла България. Така. Подарих ги и след две седмици получих отговор от най-високо место, където пише: уважаеми професор Силов. А, така, оставете го да не вземе да изчезне па. Така. Уважаеми професор Силов, благодарим за направеното дарение от 1000 библии. Пише в писмото. Ние разпространихме тези библии в Министерския съвет, министерства и се приеха с голям интерес. Нека стои сега, не ги мърдайте много. Така. И завършва писмото. Бихте ли ни подарили по-голямо количество библии, за да достигнем повече хора от министерствата, кметове и така нататък? Брати и сестри, такова нещо да дойде от правителство,
на дадена държава, това в света не мога видите. Аз обикалям света, нито в Америка, нито в Германия, нито в Швейцария. Управляващите да искат Библии. Какво значи това? Еми, брата, прочете и в Библията е казано: Бог дари отворени врати в нашата страна. И аз информирах наши приятели за тези отворени врати и една млада жена от Германия финансира отпечатването на 20 000 библии от тези. Това беха два тира, които беха отпечатани в Китай. Това луксозно издание се печати в Китай, да знаете. Не, нито в Америка, нито в Швейцария. Оттам с кораб в България и спреха пред къщата ми складовете, където живея. Дойдоха август. А сега покажете първата, която показа. Най-първата. Върнете се най-напред. Библиите дойдоха август. Още. Трябва да има още. Е, още една първа или няма? Няма. Добре. И тази става. Първата беше тировете как идват и как ги разтварваме. Дойдоха август и по това време имах гост от Германия. Това е една много известна личност. Професор по информатика, но и един от най-големите мисионери в световен мащаб. Професор доктор Вернер Гит. Не знам, това име чули, сте го не сте ли. С когото сме приятели отдавна, дойде при мене и му показах библиите. Виждате ли ги зад нас? Той като дечко, аз толкова библии никъде, никога не съм виждал на едно место. И се снимахме. Това беха август и с него тръгнахме да ги разпространяваме. Давайте следващата. Това е прескочил, той вече избирателно ги кара. Еми, своеволна история, както и да е. Тръгнахме да ги разпространяваме. Това е кметството в Пловдив. Преди това има кметството в Русе, в Бургас, в Варна и така нататък. Кметството в Пловдив обикновено събират се цялото кметство, общински съветници, членове на кметството, дават ми думата, както виждате, аз съм на катедрата, в кметството представям Библията и подаряваме Библията. Следващото да видим кое ще изкочи сега. Това е подаряване на Библия в едно столично училище. На всички учителки. Давайте следващото да видим. Знаете ли го той? Това е академик Карталов, директора на Софийската народна опера. На цялата опера. Дай ми, кой ще дойде сега. А, това е окръжното управление на полицията в Перник. Отидохме с Библията, нека стои така. Отидохме с Библиите и когато влизам с Библиите в полицейското управление, шефа на управлението, чакай да, да ви ги показвам, защото имам такава възможност. Шефа на управлението, ето този, нали виждате червеното? Точка. Генералов, цивилно, като влезах с Библиите, станаха всички прави и застанаха мирно. Виждате ли какво уважение към Светата Библия? Християните понякога забравят какво е Светата Библия. Следващото ми кое ще дойде. А, не знам, този човек сигурно сте го виждали по телевизиите. Министър Божидар Димитров. Чрез този човек достигнахме цялото правителство, тъй като аз съм близък с него. И много пъти бях при него и когато един път го питах, викаме: господин министър, защо правите това нещо? Каква ви е мотивацията? Той викаме: професора, да ти кажа, че съм много вярващ, не съм. Ама моята жена е вярваща и ме кара да го правя. Виждате ли какво мога да направи една съпруга? И ме пита: абе, професор, има ли некъде още къде не си дал Библии? Викам: Народното събрание.
Той натисна някакво копче на бюрото, дигна телефона и вика: Цецке, сега ще изпратя един професор и да направиш какво ти каже. Знаете коя е Цецка? Аз от Министерския съвет в Народното събрание 702 библии, не само на депутатите, на целия персонал, е така се достигна Народното събрание със Светата Библия. Следващото. Абе, кой ще дойде сега? А, и не го познавате, сигурно. На едно заседание на Министерския съвет дарихме на целият Министерски съвет библии и една журналистка пита министър-председателя: какво мислите за тая книга? Той отговори: аз имам високо уважение към тази книга и страхопочитание към този, който управлява над мене. Това са думи на министър-председател на една държава. Такива думи от никой политик не може да чуете. В световен мащаб. Следващото. А, това е министерството. Аз ще ви ги показвам сега набързо, защото те са много, да видите как се достига. Министерството на отбраната. Следващото. Дадоха ми думата, като събраха генерали, армиляри, офицери, какви ли не. То една цяла проповед се получи. Следващото. Министерството на икономиката. Следващото. Значи аз си показвам само по една снимка, но библиите са за цялото министерство. Аз не мога да показвам всички по една. Министерството на правосъдието. Следващото. Това е преходното министерство след първото падане на министерство на правителство на ГЕРБ. Следващото. То го знаете също. Президента Плевнелиев. Следващото. Това е президентството. Той сега е посланник в Ватикана. Цялото президентство. Следващото. Министерството на културата. Следващото. И не я познавате. Столичната кметица Фандъкова. А това е мой съученик от семинарията, епископ, който преди няколко месеца се помина. Следващото. И него трябва да познавате, Константин Тренчев. Искам да ви кажа, че когато му подарих Библията, аз се засрамих от себе си. Той ми каза: професоре, аз лягам и спя, ставам и спя с Библията. И като почна да ми цитира стихове, местата къде се намират. Бари, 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 бари. Тренчев. Следващата. Едно столично училище. Библии детски за учениците, голяма Библия за учителите. Следващото. А, Министерството на вътрешните работи. Чули, че подаряваме Библии и ми се обажда този виш офицер. Казва: професор Свиленов, а да подарите Библии на цялото министерство? Викам: колко искате? 3000. Викам: аз толкова не мога да отваря в моето Пежо, в моята кола. Елате си ги вземете. И на другия ден, следващата, а това е вече друга снимка, той дойде с транспорт на Министерството на вътрешните работи, с синята кола, с синята лампа и натвариха 3000 цялото министерство. А, това е окръжното управление на полицията в Видин. Когато подарихме Библията, това е един виш офицер в цивилно, той взе Библията и я целуна. Много правеха това нещо. Защо? Да се питам, кой кого целува? Па ти целуваш някой, когото обичаш, нали така? Аз не мога да целуна никога един митничар, например. Няма обич към някой. Но с моята жена се случва от време на време. Ето това е един белег, че този народ има уважение и любов към Светата Библия. Следващото. А, това е един полицай в Ямбол. Подарихме
на цялото кметство и си тръгвам и той стои отпред. Викаме, професоре, ти подари Библии на шефовете, а на мен? Тя се засрамих от себе си, викаме, ще ти подаря, ама ако ми дадеш, ще снимам. Защото да снимаш полицай е трудна историята. Та така го снимах този човече. Сайде следващо ми кое. Шефа на Пежо в България, на цялата фирма, Пежо. Следващата. А, това е един съдия в съда. Викам, дай ви подарим една Библия. Вика, не ща. Бе, що не щеш, бе? Вика, не искам да чуя ни за Библия, ни за църква, ни за поп. Вика, бе, това са различни неща, бе, що ги смесваш? Викам, що не искаш да чуеш? Вика, защото бях преди 2-3 седмици на една сватба, църковна, и дедо поп, като се напи, па до него имаше едно така младо момиче, като почна да прави едни изпълнения, аз отвратих от тази работа. Неща! Викам, бе, Библията е съвсем друга работа, бе. Зе я накрая. Викам, виж какво, ще дойда след една година да видя дали си я прочал. И ще отида. Следващата. Познавате ли го този? Горан Благоев. Вяра общество. На цялата телевизия. Следващото. Министерството на образованието. Следващата. Имам възможности от време на време по мас-медиите, телевизия, радио и така нататък. И когато се явя, където и да се явя, винаги започвам с Библията. Следващата. Едно военно поделение. Следващата. Министерството на финансите. Следващата. Министерството на здравеопазването. Следващата. Болница Токуда. Чули сте тук в София. Това е жената, която дълго време беше шефка на секретната информация към Министерството на вътрешните работи. Само две думи. Върнете я обратно. А, така. Чула от някъде, обажда ми се и казва професор Свиленов, може ли да подарите Библии за цялото ми ведомство? И отивам, подарих и обажда ми се след известно време и казва професор Свиленов, ами донесете 105 Библии. И аз натварих 105 Библии и отидох. И я питам, защо искате точно 105, а не 110, например? Вика, аз имам след няколко дни рожден ден. И съм поканила цялото дипломатическо тяло в София, много от посолствата, правителството и това са 105 гости, които аз имам. Искам на всеки един от гостите да подаря по една Библия. Виждате ли как се празнува рожден ден? Къде са манжите? Следващата. Университета в Русе. Следващата. А, една чудесна, хубава картинка в едно от столичните училища. Тук, в София. Тези, които печатиме червенката, моята първа Библия, аз съм англичанин, не вярват, че сме разпространени толкова. Викаме, какво ги правите тия Библии? Викам, подаряваме ги. Е, как? Викаме, ела, видиш. Дойде човека и влизаме в едно столично училище. С влизането ни дечицата станаха и почнаха. Дедо Господи, прости ми, моля ти се от душа, суми разум надари ме, та повече да не греша. Знаете тая молитва, нали? Той човек се разплака. Вика, такова нещо в Англия при нас не мога видиш. Следващата. На по-големите. Друго училище. Следващата. Има ли още? Това се умори, компютър. Хайде, остави го на мира. Както и да е. Ей, това са достатъчни. Има още 10 снимки. Но ако проработи, ще ги покажем. Ако не проработи, и без тях ще минем. Тъй, стана ми ясно какво значиха думите върни се в България. И това дело продължава и до днес. Това са кметове, това са лекари, това са болници, това са политически личности. По този начин до сега от тази Библия
сме дарили на отговорните за тази държава 238 хиляди. Тоест, тези, които носят отговорност за нашата страна, са достигнати със Словото Божие. Тъй като времето напред ваше посъкрата някои неща, но когато говоря по тази тема на много места в света, винаги ме питат, абе защо именно в България това става възможно? Отговора го дава Светата Библия. И брата го прочете преди малко в Откровение 3 глава 8 стих. Ето, поставих пред вас, пред теб отворени врати. Ето ги отворените врати. Аз не мога да ги отворя. Човек не може да отвори тези врати. Това само Бог може да направи. И продължава Бог, които никой няма да затвори. Нито Брюксел, нито Москва. И естествено си поставяме въпроса, защо дарява Бог отворени врати? И той продължава, защото имаш малка сила. Знаете всички, че България е най-бедната страна в Европейския съюз. Слаби, немощни, презрени. Опазил си моето слово. Втората причина. Вие видяхте с каква радост се приема Словото Божие в България. И третата причина. И не си се отказал от името ми. 500 години турско робство. Нашият народ устоя с цената на хиляди мъченици, но вярата си не предаде. И това нашият народ е увековечил в чудесните думи от народното творчество. Даваш ли, даваш Балканджиово, хубава Яна на турска вяра? Море, войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вяра. Отсекоха му двете ръце, двата крака, па му извадиха двете очи и ни го питат, ни го разпитват. Най си взеха хубава Яна и заведоха долу в полето, татарско село. Прощавай, хубава Яно, крака си нямам да те изпратя, ръце си нямам да те прегърна, очи си нямам, за да те видя. И защо всичко това? Заради вярата. Ето я другата, трета причина. Има и една четвърта причина. Спасяването на Божият народ през Втората световна война. Спасяването на евреите в България. Бог е казал, че който те благослови, аз него ще благословя. И Бог даде благословението, т.е. отворените врати, 70 години по-късно. Сега той забавя, но не забравя. Ето ги четирите причини за тези отворени врати. Но тези отворени врати, те задължават теб и мен. След като има отворени врати, ти да вземеш Словото Божие и да излезеш на улицата и да го подариш на погиващия свят. И тук има едно невероятно силно предупреждение към всеки един християнин. И това е, може би, най-страшното предупреждение в цялата Библия. То се отнася за нас, които сме тук, християните.
Сине човешки, поставихте страш на Израилевия дом, и така слушай словото от устата ми и ги предупреди от моя страна, когато кажа на беззаконника, без друго ще умреш, а ти не го предупредиш и не говориш, за да го предпазиш да не умре. Този беззаконник ще умре поради беззаконието си. Но от твоята ръка, дечко, но от твоята ръка, Константине, но от твоята ръка, Атанасе, аз ще изискам кръвта на погиналия. Няма по-страшна дума в цялата Библия за нас, християните, от тази. Ние сме задължени това слово, с което Бог ме е удостоил, ни е удостоил всички нас, да не остане само наше притежание, а да отиде там, в долината на демоните, при погиващите българи. Защото нашата страна прилича на едно огромно поле, пълно с мъртвешки кости, както пророка на времето го видя. И Бог го попита: Сине човешки, могат ли тези кости да оживеят? И той каза: Господи, ти знаеш. И той им каза: говори им словото. И когато той го стори, какво стана с тези кости? Какво? Знаете ли случая? Айде по-смело де. Мили приятели, аз съм свикнал не само да говоря, ама съм свикнал и да изпитвам. Аз със студенти съм работил дълго време. При християните е малко по-друго. Един път преподавах апологетика на едно место и питам студентите за текстове от Библията. Къде се намират? Тъй като много често цитирам текстове. И когато питаш един студент, той обикновено отговаря по един много интересен начин, чрез мълчание. Т.е. чрез незнание. Но има и по-хитри между тях. И когато цитираш някой стих и го питаш къде се намира, бе? Той е в Библията. И с това се приключва историята. Един ден Бог ще ни изпитва горе, това не трябва да забравяте. Какво е Божият съд пред Великият престол? Какво е? Но това е изпит. И не забравяйте, че от едната страна на този изпит стои нашият обвинител, Сатана. От другата страна, нашият адвокат, Христос. Това е само между другото. И тъй връщам се на нашето задължение, че сме длъжни това слово да стане достояние на света. Ако го направиме, тогава ние сме свободни от това задължение. Защото Бог казва, ако си го предупредил и той не се отвърне от беззаконието си, следващия стих, ти си свободен от това. Толкова. И тъй, идвам на края. От моята майка, която отдавна е при Бога, ми остана едно завещание, което тя ми даде, което никой няма да забравя, и ще ви го кажа на нашия шопски диалект. Тя ми казваше: Чедо, дека идеш с празни раце да не одиш. Разбрахте ли го? Да. И аз днес при вас не съм дошъл с празни ръце. Нося книги, които като ги вземете, да ги прочетете,
и след това ги подарите и на друг. Да не ги запазвате за себе си. Аз ще ви кажа само по 2-3 думи за всяка книга. Аз съм ги сложил отзад на една маса. Ще ги видите накрая. И ми се иска всеки от вас да вземе по една от тия книги, да ги прочетете. Ще ви кажа само по 2-3 думи за всяка една книга. Минало, настояще и бъдеще на човечеството според Библията. Доклад, който аз изнасях в Народното събрание преди много години. Тук е всичко във връзка с края на света. Чете се за един час. Следващата книга. Какво е дал Израел на света? А да ви питам, кое е най-великото нещо, кое даде Израел на света? Кое? Ами разбира се, Христос. Що е да не беше българин, бе? Евреин? Прочетете да видите нещо много интересно за този народ. След това е една друга книга, която може би всички сте виждали, Живот след смъртта. От медицинска и библейска гледна точка. След това е една друга книга, Еволюция или сътворение. Тук давам 20 упрека, критични бележки върху еволюционната теория. Една книга по една тема, по която никъде в църквите не се говори. Аз поне никъде проповед не съм чул по нея. И когато я кажеш на някой християнин, той се зачервява и не иска говори по нея. Темата се казва сексуалност и секс. Какво учи Библията? С моята жена, като практикуваща лекарка, я написахме преди години. И когато излезе, тя излезе най-напред на немски език, после я преведохме на български. Аз бях с една група германци към 300 души на един кораб по Дунава, като говорител на кораба. Книгата дойде на немски, аз радвам се много, викам, дай ще ми я подара на тия старци. Те са възрастни хора. Викаме, брати и сестри, искам ви подаря една книга по такава и такава тема. Те ми казват, абе, професоре, ние не сме за тази работа вече. Бе. И аз си намери по-млада аудитория да им я подръща от тях. Викам, така ли? Това беше вечерта. Преди да си легна, аз сложих на център на кораба, има една огромна маса, 300 от тази книга. Е, така ги сложих на масата. И си влезох в каюта да си спа. Викам, чай, какво ще стане с тия книги. И на сутринта ставам, ни една книга не останала на масата. Тия така наречени стари хорица, през нощта, отварят каютата, никой да не ги види, оп, една книга, бум, в каютата. Ама те на сутринта чуха от мене нещо. Викам, бе, нали бехте стари, що взимахте от книгата, бе? Мълчат! Брати и сестри, тази книга засяга човека от пубертета до гроба. А не отдавна един свещеник, православен, като му я казах, той вика, а, професоре, не е до гроба. И 40 дни след гроба. Те си вярват, православните, в тази работа и това така си мисли. Както и да е. Книгата особено важна за младите хора, християни, защото чрез този Божий дар ти можеш да отидеш или в рая, или в ада. Зависи от това как ще го използваш, кога ще го използваш и по какъв начин. След това една друга книга, Здраве, болести и страдания. Всичко по въпроса за болестите, откъде са, защо са, как може да се отървеме, изцеления, причини. Аз започвам първата глава на тази книга за здравето. Защото много християни, особено от харизматичните 50-ни общества, а се разболеят, почват да викат към Бога, Боже, изцели ме, Боже, изцели ме, Боже, изцели ме. Молят се. И аз се питам, вие чули сте някога някой християнин
да се обърне към Бога в молитва и да го пита: Господи, защо съм здрав? Той мога благодари за здравето, ама да го пита защо е здрав. А централното нещо е ти да питаш Бога: Господи, защо съм здрав днес? Той ще ти отговори: дечко, ти си здрав днес, за да вземеш това, което съм ти дал, да отидеш на Солунска в църквата, да кажеш какво има да кажеш, какво аз съм сторил чрез тебе, след обед да отидеш в сестри в друга църква, да кажеш същото и да се прибереш вечерта. Затова си здрав, че ако си болен, това не мога да правиш. Друга една книга, Истинският Бог, това са доказателства за съществуването на Бога. Брати и сестри, тук си говорим за Бога, не е проблем. Ама я излез на улицата и кажи, че си християнин, веднага ще попитат: я ми докажи, има ли Бог или нема. И тогава? Християнинът трябва да може да докаже, да обоснове своята вяра. Тук има 21 доказателства за съществуването на Бога. И накрая една друга книга, която направи невероятен бум в световен мащаб само за една година. Книгата се казва Християнство и Ислям. Две напълно различни религии с взривяващото подзаглавие: къде е истината? Защото ако тези две религии са различни, те не могат едновременно да бъдат истина. Или едната, или другата. Тогава коя? Аз отдавна се занимавам с тази тема и преди да напиша книгата, прочетох и научих поне да прочети на Исус. Аз не мога да пиша за една тема без да знам свещената книга на Исляма. И тази книга прави сравнение между Библия и Коран, между Аллах и Бог, между Мохамед и Христос, между историческото развитие на Исляма и това на християнството, между ценностната система на Исляма и това на християнството. И въз основа на всичко това права окончателният извод къде е истината. Тези от вас, които ще вземат и ще прочитат тази книга, имам една молба. Като я прочитат, във всяка една от книгите е моят телефон и имейл тук, отпред. Да ми се обадат или да ми напишат имейл и да отговарят на въпроса: може ли от тази книга да се разбере кой е Аллах? Ако вие я вземете и я прочетете и не разберете кой е Аллах, тогава я хвърлете в буклука. Така. И накрая, всъщност това беше и повода, поради което брат днес ме покани, брат Благовест, вашия пастор, да дойда. Ние подаряваме от години наред ето си чудна Библия, едно чудесно луксозно издание на чудната Библия. Някои християни я наричат женската Библия. Това е абсолютно неразумна история, така го нарекла идиотска история, като че има мъжка Библия. Както и да е, тази Библия е единствената от всички наши книги, които до сега ви показах, която подаряваме с условия. И условието е: аз, който получавам този подарък от Бога, не от брат Течко Свиленов, се задължавам пред Бога да заучавам всяка седмица по два стиха на Исус от Библията, които пасторът ще ми покаже в предишният неделен ден. И затова ние тази книга, тази Библия подаряваме само на хора, които са, да кажем, над 50, под 50 години, защото над 50-60 години запаметяващите устройства почват да губят някои от свойствата си. Аз по себе си съдя,
когато бях, да кажем, на 30-40 години, ако прочетеш, ако запомниш. А сега съм 75 години, прочета нещо, реша, ако запомня, не мога го запомня. Един, два пъти, три пъти го повтарям, уж съм го запомнил, минат 5 минути, реча го повторя, го няма вече. И затова тези между вас, които са от по-младата генерация и желаят да получат тази Библия като подарък от Бога, трябва да обещаят пред Него, че ще заучават всяка седмица по два стиха на Исус от Библията. Сега, ако има такива мерки между вас, аз ще се радвам. А ако няма, ще тъжа. Имате причи от някои църкви, баяха разимат, но те са прави, че аз казвам, че след една година ще дойде и ще проведа изпит. И тогава ще кажа, сестра, айде стави сега. Я ми кажи 23-ти псалом на Исус. Сестра, я стани и ми кажи 10-те Божии заповеди на Исуса, ама така както са в Библията, не както ти си ги знаеш. Помислете, добре, защото аз имам и така случай. На една църква във Варна, като казах това, цялата църква скочи, искате всички. Викам, бре, такова нещо да бях преживял. 300 библии. Викам, след една година ще дойде. Мина една година, взех самолетата там. Преди обяд, сутрешната служба, имах служение в една православна църква в Свети Влас. И на вечерната служба отивам в църква, те имат вечерна, неделна служба, и към Саша проведа изпит. Отивам и чакам некъде към 4-500 души, толкова е църквата. Кога влезах 40 души. Викам на пастор, къде сте хората ме? И той викам, аз сутринта им казах, че ще дойдеш, и те се изкарах на гълба. Викаме, не те ли е срам, що си им казват? Викаме, виж какво. Аз ще дойда още един път при вас, ама ще дойде, когато имате Господна вечеря. На цялата църква е тук. Обаче няма да ти кажа ни на теб, ни на църквата. И като дойда, ще почне изпита с тебе. Той повече не бе и поканате. Библиите не ми върнаха, защото когато Бог дарява нещо, Той не си го иска обратно. Защото Той, когато тези, които ги взеха, се явят пред Него, Той няма да ги пита, брат Дечко, проведе ли изпита или не. Ще каже, ня сега ти ми кажи. Това. Така че по-добре е изпита да проведа аз тук, а не Бог там. Помислете си добре. Значи тези от вас, които искат, да взема питам, има ли мръкли, който иска от тях ти? Да тикне ръка. Под 50. Ние сме дискриминирани. Айде под 60. Един. Двама. Трима, четири, пет. Брате, за всеки случай ще дам 10 библии. И тези, които дигнаха ръце, другата неделя ми даваше чудовече, когато има служба. Ама от хористите никой не дигна. Ага, аз много се надявам и една такива дичи са като него. Колко годишно си? Можеш да четеш? Включвам те в списъка. Знаеш ли защо? След 10 години ти ще научиш 1004 стиха на Исус. И тогава ще кажеш, благодаря, брат Тежко Силов, не говори, няма вече до този свет, ама дай Боже, ако има. Ето това е.
Какво са два стиха на седмицата? Тя с тях, като ги прочете за 5 минути, ще ги научи. Така е. И тъй, братия, чухте какво Бог е направил в България? Отворете, брати! Това задължава вас. Чухте какво ви предоставям? Аз изпълних дълга и товаря вас. Така че нека Бог благослови словото си и да дари плодове от това, което Той днес ви дари. Амин. Аз бих си желал на пастир Христо Поличев да ни моли в молитва и една кратка молитва за благословение на труда и живота на добра вечер света. Нека да се Господи, благодаря ти за чудният начин, по който ти работиш в целия свят. В нас, в България, ще забравя течко да спине. Моля те да благословиш неговото служение, да благословиш твоето слово, да благословиш всеки, до когото твоето слово достигне. Да даваш мъдрост и благодат. За слава на своето име и за успех на своето дело. Заради Христос на Бога. Амин. Амин. Амин.
чухме призива, чрез тази песен, чухме призива в Божието Слово, което е най-важно, и как практически да подходим. Аз трябва да призна, че бях изненадан от това, което чух, въпреки че много от нещата знае по един или друг начин, дано Бог да ни употреби всеки един от нас и най-важното, виждаме ли отворените врати? Виждаме ли отворените врати в нашия живот, в мястото, където Бог ни е призвал на всеки? Колко е важно да се даде сметка за това и да кажем като пророк Исаия: ето ме. Никой не го накара. Никой не го принуди. Той каза: ето ме, Господи. Но това да стане всеки един от нас. В бюлетините, които имате за месеца, знаете какво следва през тази нова седмица. Започват групите за изучаване на Библията на пастор Димитър Количев във вторник от 12 на вторник. Той започва от 18 часа неговата група Послание към Римляните, глава 12, а на 14 септември четвъртък, пак от 18 часа, трета книга на Царете. Ако има нови желаещи да се включат в неговите групи, са добре дошли. Останалите библейски групи започват от октомври, за което ще има допълнителна информация в някои следващите недели. Както обявих миналата неделя, в събота на 16 септември в нашата църква в Пловдив ще има честване на 500 години реформация. Това е организатор и съюзно управление на Евангелските съборни църкви. Нашият хор пътува. Обявих, има ли желаещи да се включат в това празнуване в Пловдив. И до сега са ми се обадили 4 човека. 5 човека вече, да имаме предвид, когато организираме транспорт. Тръгването е в 11 часа в събота. Самото празнуване е в 2 часа след обяд, на 16 от 2 до 4. Ще държиме връзка с вас. Вестник Зорница е тук, може да си поземете интересните статии за реформацията и за други важни теми. Библиотеката днес няма да работи, също и книжарницата. Да, нашето се трябва още и в отпуска. До кога е се трябва ли в отпуска? На 16-ти сте няма тези, които са тук. Мога да влезе. И да видят интересните неща. Сестра Вяра Тилева изпратила един много хубав доклад със снимки. И тя разказва за своето ползотворно лято, клубовете на Добрата Вест, 5 дни в Дълбоделци, Долно Церовене, Расово, колко деца са дошли в лагерите, в Кричим, в тази седмица е премина и в Христо Ботев, в квартала, в който имаме църква, общество. И да са много деца, да Бог да продължи да работи с тези деца, и това е една отговорност, и ние ако можем да го помагаме. Събиранията в Христо Ботев са в 5 часа, след добре, доколкото знам. Тези от вас, които биха желали да посещават, да насърчат малкото събрание там, би било добре. Не само да се молим, но да знаем практически какви са нуждите на това общество на квартала Христо Ботев. Имам удоволствието да поздравя брат Константин Богушев за неговата годишнина, не казвам колко. Вие майсте много ли там? Така, няма да казвам за кого. Вие вече разбрахте, желаваме на теб и на твоето семейство да се наслаждавате с радост на Божите дарове всеки ден. Да ви дава
да имате хора около себе си, скъпи на сърцата ви, с които да споделите всичките Божии благословения. Псалом 91 се казва: който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Ще казва на Господа, за Господа: той е прибежище мое и крепост моя, Бог, на когото уповавам. Бъди благословен. Не знаем дали се трогосва слово, щом ставаш, но на земница беше с патерици, сега си без. Малко трудно е такъв момент да се дали слово, но искрено съм благодарен за вниманието. Искрено съм благодарен на Господа, че съм тук. В тази църква той преди около 30 години много тук присъстващите, от тях съм се учил. Много преминаха. За мен не е един празник, но бих искал да кажа, че в живота си всеки човек има много празници. Рождени дни, именни дни, сватби, раждане на деца, внуци, кръщенета. Но ние вярващите имаме привилегията да сме щастливи с един нестихващ постоянен празник. Да знаем, че сме с Господа и че Той е с нас. Амин. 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 Бог те благослови. Амин. Аз искам към брат Вечко Зиринов да помоля Нечо и нашата църква, тук всички брати и сестри, да се молят за тази реална действителност, която в България думите са много хубаво нещо чудово, влезнаха при нас. Аз съм българата някъде в 75-6 година, когато нямала Библия в къщените му, нали, да вземам, да чета, да мога да преценявам, да разсъждавам, да разбирам, да града живота съм основата на Господ Исус Христос. Но тази действителност, която имаме ние да действия, макар че много години са отишли по най-различни неща, правителствени хора, личности, които нали, имат библиите, надявам се, че ги четат, че разбират, че проумяват за какво става въпрос. Но моля Нечко Свиренов, предполагам, че познавам и сина на 29-та поликлиника, така поне мисля, че е вътрешен доктор. В нашия квартал. Искам да се молим, както към него през този път е ми, така и всички брати и сестри тук в нашия евангелска църква, също и за 50-та се отнася, за други да се молим за това, защото виждате в какъв сложен и опасен свят живееме. Имам предвид дрогите, отровите, колко млади хора си отидат от този свят с катастрофи, с други неща. Най-вече и това, което се разпространяват и малки деца, и по-големи. Също така, Цецка Цачева преди това даде едно изявление, никого не курна, смисъл не е някакво, няма личен контакт с нея. Не, искам да кажа да се молим и за нея, но това, което тя каза, че е била в Брюксел, това е добре, аз също съм била на пъти, но Цецка Цачева каза, че е подготвила, че ще поправят на Белене, някои други неща в затвора, и други неща. Всеки има своя усет и Господ е Святия Дух и Земя, истината на вярващите, знаете. И говори нещата, по-скоро ми усеща много добре каква е истината. Така че за мен е добре създават на правителствени хора и на други хора библиите, но реалната ми действителност това беше преди два дена с обичния Бог по библии. Така че аз отреагирах по един начин, който за мен е правилен, може би не примиренчески, но ние трябва да заборим и да имаме вяра и действия. Да не се примиряваме с неща, които са действителност трагедия за нашия народ. Говорим едно време, нека да намерим песен 516, когато ще бъде изписана на екрана. Милостта е фарна е песен. Притъва е много важен, който затвърждава това, което слушахме и
ни водеше Бог. Брате, пръскай в тъмнината тези спасителни лъчи. Заблуденият живота може да избавиш ти. И да не забравя следното нещо. Утре, понеделник от 19 часа на Стоятелството, има много важно заседание. Нека с това да... Нека да се изправим, да изправим тази песен и да дадем своето дарение за Божието дело. Господи Исусе Христе, ние ти благодарим за това чудесно общение, което ни дари тази сутрин с теб. Благодарим ти за твоето слово, Господи Исусе. Благодарим ти и за отворените врати, които си ти си дарил в нашата страна. А сега ни дари с мъдрост и сила да се възползваме от това голямо благовремие, което си ни дал. И да направим всичко, което от нас зависи, това слово да достигне до повече хора в нашата страна. Благослови Твоите чеда от тази църква, Господи Исусе. Благослови техните домове. Благослови техното тело. Особено моля за пастора на тази църква, за неговото служение и за неговия дом. Благослови ни и ни придружавай във всички дни на живота ни. Благодаря ти, Господи Исус, че ти си ни избрал да бъдем Твои сътрудници и разпространители на Твоето Слово. Амин. Амин.